Ще демонстрираме влиянието на промяната на температурата и концентрацията върху равновесни системи. Наливаме воден разтвор на кобалтов дихлорид в бехерова чаша. Кобалтовите иони с заряд 2+, имат розов цвят при разтваряне във вода. Когато разтворим кобалтов дихлорид в етанол, разтворът има син цвят и се нарича кобалтово синьо. Добавяме концентрирана солна киселина. Прибавянето на хлоридни иони в разтвора води до появата на синьо оцветяване. Водните молекули в комплексния ион на кобалта се заместват с хлоридни иони. Протича обратимият процес. В бехеровата чаша се съдържат и двата вида комплексни иони. Разделяме разтвора в 3 проветки. Средната оставяме за сравнение на цвета. Една от епруветките потапяме в студена вода, а другата в гореща. Разтворът в студената вода порозовява, а в горещата посинява. Според принципа на Льошо-Телие-Браун, фактът, че при нагряване равновесието се измества по посока на правата реакция, означава, че тя е ендотермична. При охлаждане протича обратната реакция, екзотермичната, което води до появата на розово оцветяване поради образуването на аквакомплекса. Правата реакция води и до повишаване на ентропийния фактор, тъй като в лявата част на уравнението има общо 5 частици, а в дясната 7. Реакции с положителни енталпия и ентропия протичат спонтанно при високи температури, съгласно израза за свободната енергия на Гибс. Ако прибавим сребърен нитрат в епруветката с син цвят, цветът се променя в розов поради утаяване на част от хлоридните иони, при което концентрацията им в разтвора намалява и предпочитано протича обратната реакция.